Какви са били характерните вярвания, представи и ежедневния бит и култура на жената от Тракия? Разказваме ви за раждането, лазаруването, годежа, сватбата и майчинството при тракийката и свързаните с тях специфични обреди и обичаи. Българската традиционна култура изобилства с обреди, чиято роля е първо да опазят невестата, после да защитят майката и накрая да запазят новороденото дете. В изпълнението им участват само жени. Жена го ражда, бабата го отражда. Жени са трите орисници, от които зависи бъдещата му съдба. Жени могат да посещават родилката Лехуса, когато тя все още е между двата свята, защото раждането е акт опасен, често с неизвестен и понякога с лош край. Тук сме разгледали главно жената, още от малка като се роди. Много често мъжете винаги са отделени, нали, на този тайствен процес, където бабата акушерка е извикана, присъстват майката и свекървата, които също помагат в къщата. Правят се много ритуали, които в самото раждане. Особено за Тракия е много характерно вярване да се отворят всички затворени части, като прозорци, врати, сандъци. Всичко, което е затворено, за да може да излезе злото от къщата и по-лесно да се освободи родилката от тежестта, която носи. Защото всички знаем в народната култура как жената не казват, както днес бремена или така, как трудна е. Тя трябва да се освободи от това трудно нещо, което да излезе. Много често, даже за да облегчат раждането, прекарват совалка през пазвата й, като алюзията е, че както совалката се движи в стана напред-назад бързо, в основата на стана, така и да се изклузи бързо детето и да се роди. Когато се роди и проплаче детето, бабата отрязва пъпната връв с сърп и връзва пъпната връв с бял или червен конец, никога с черен, защото се казва, че така го обрича на смърт, когато е с черно. Черният конец е винаги запазен само за погребалните обряди. И когато попитат домашните какво се роди и се чуе, роди се още една душа за мъки, всички знаят, че е момиче. Тук сме представили един леген и в него много от посетителите могат да се зачуят защо има яйце и сол. Това е първото къпане, което бабата прави на новороденото, като се вярва, че с жълтъка на яйцето трябва да го обмаже, за да може да го изчисти. Той идва от друг свят и както яйцето е символ на, още от праисторическо време, яйцето се смята като символ на света и на пречистване на всичко лошо, за пречистване на всичко лошо. Самата форма символизира това нещо и затова яйце се употребява. Кандило, света Богородичка, която задължително трябва да помага при раждането и да присъства. И много от жените, знаем, че българската народна култура е най-тежката участ. Жена бездетна, да те обидят да кажат, че това е ялова жена. И затова всички жени са почитали света Богородица и си принасяли дарове вотиви в църквата, където да измолят рожба или да запази новороденото, защото смъртността е била изключително висока. Щом малкото момиче порасне, то започва да се момее. Но за да стане свършена мома, както казва народът, то трябва да извърви дълъг път, да премине през различни препятствия. Има няколко така възлови етапи в този преходен етап момиството. Едното от тях е лазаруването, напяването на китките в фениовата буля и другите момински ритуали, които по същия начин показват, че момата вече става годна за женитба. Това са люлеенето на люлките по Гергьов ден. Голямата мома има само един път право в живота си да стане същинска лазарка. А всичко до този етап, когато тя вече е готова да стъпи в женитба след това и да дойдат да я поискат годежарите, е подевка, така наречената. От малки момичета ходят с голямата група, за да разучават ритуалите и песните, които се пеят, защото обряда е много сложен. Във всяка къща се пеят различни
ритуални песни. Ако има, най-често най-богат е песенния ритуал любовен. Любовния песен ритуал, особено когато има момиче или момък заженена в дадена къща. А много често в самите селища се знае коя мома, кой люби или обратното. И затова се наричат, даже влагат имената на любимите хора в песента. Не е речено, че с него ще се вземе, но пожелателна е песента. Един от върховите моменти за младото момиче е лазаруването. Дрехите на лазарката често се предават от майка на дъщеря. И този комплект се пази и се дава тогава да се облече. Тогава момичето може да се види в пълен комплект, както е като когато бъде невеста, булка. С пафтите ще сложи различни накити. Разликата е, че тя не носи бул, а слага венец или някаква цветна украса по главата си. Това е единствената разлика. Но това е една инициация, че с този момент тя заявява, че става годна да стъпи в нова социална функция, да стане майка. Това е 15 до 16 годишна. Това са времето. Оттам нататък вече въпрос на късмет, на хубост, на имотност е кога ще я поискат. Но тя вече е преминала този етап на лазаруването. Даже се казва, че мома, която не е лазарувала, няма право да се кичи да слага гердан, пръстени, да си плете косите по определен начин, защото тя не е минала тази инициация, в която да каже, че вече може да стане булка. Подевките и в голямата група са тези, които събират кошниците с бели яйца, защото лазаруването, всички знаем, че се прави една седмица преди Великден. Момичетата така събират яйца, които след това да боядисат. И имат си винаги една водачка, кума, която я избират. И когато приключи целият лазарски ритуал, на следващия ден на цветница, отиват на реката и пускат или венчета от върбови клонки, или лодки от хляб, такива хлебни залци от кукли. Така се нарича хляба, който се прави за лазарките, защото той е антропоморфен. Той е наистина като женски образ с плетени коси от него и чиято лодчица излезе най-първа, тя ще е кумица на следващата година. И след целият този ритуал тя има задължение старата кума да ги посрещне в дома си, да ги нагости и с това завършва празника, а те и носят по подарък по едно яйце. И така приключва ритуалното говеене или мълчание с този ритуал. Към което се стреми младата девойка е да намери подходящия за нея жених. От майка и баба се учи да меси, тъче и шие, да е достойна за нечия избранница. При избора на невеста се гледа не само да е красива, но да е работна и скромна мома. Качества, възпяти в не една народна песен. Традиционният избор на съпруга е право на момковото семейство, на родителите на момъка, докато момината страна играе пасивна роля. Семейството или отиват родителите на момчето, или изпращат специално наречени годежари, които във всяко село е имало и се е знае от така наречени сватовници, които отиват да поискат, да уговарят и винаги се ходи по тъмна доба. Защото ако ти откажат, да не се срамуваш после да ставаш заразил в селото. Когато обаче акта е благоприятен и момичето и момчето са оторизирано, че ще ги съберат в нова двойка и ще има ново семейство, тогава се прави годежа и момичето прави пита, така наречения гълъбник, и тогава украсата върху питата е с едни гълъби, които излизат навън
защото тя ще напуска. А пък момчето има за задача да подари на своята избраница, невестата, богат набор от накити. Колкото е по-голямо социалното положение на семейство на момчето, толкова повече накити получава булката. Затова целта е била да се сдружават добри родове. Гривни, задължителни, по два чифта, за двете ръце. Гердани, трепки, които са много характерни в украста на тракийката. На този ден жената получава дари пафти. От този ден тя може да носи пафти. Неизменната бъклица, с която се скрепява договора между младоженците за отпиване, метлата, която да измете лошото, за да може да не пречи на младите, когато сформират новото семейство. Създаването на семейство и потомство е основна цел и най-важно събитие в човешкият жизнен цикъл. С спазването на сватбените обреди се вярва, че младото семейство си подсигурява добър брачен живот, дълголетие и продължение на рода. В народната култура булката е с червено було. Даже в по-стари времена пояса на мъжа играе ролята на було за жената. За нея е абсолютно непрозрачно и нея води кума или девере, я хваща за ръка или за една връвчица, която й подава, и тя за нея се върви, защото нищо не вижда. И всъщност това е символа, че тя отива на новото, неизвестно място, под покровителството на своя мъж и ще има пълно разбирателство и подчинение. Мъжът, както винаги, изостава в тази част. Той е с специфичните кюстек, характерна украса за мъжка украса. Крундирчето, което е, всички знаем, за благата ракия и всеки се е надявал след акта на събирането да може да се пие блага ракия, защото когато се почне събирането, момините родители се оттеглят и чакат с нетърпение да дойде от мъжката страна човека и гледат дали ще пият блага ракия, демек тяхната дъщеря е честна, или е имало случаи, в които това е равносилно на пълен позор. Момичето или се връща, или се разкарва по селата нарицателно. Това е върховият етап, в който завършва живота на една жена. И след това жената е вече невеста, майка. Животът на жената може да се оприличи на стълба, като всеки етап е изкачване на ново по-високо стъпало. Момичето след сватбата става жена, но върхов е статусът ѝ, когато стане майка. Тогава тя постигнала всичко, за което е била родена. Тя е продължителка на рода. Тя има уважение в общността и конкретно в дома, където е отишла. Майката е тази, която през цялото време казва на децата какво да правят, на момичетата как да се държат. Тя напътства дъщерите си цял живот и накрая тя е определяща, когато се избира и момък. Защото всички знаем, че в народната култура много често родителите са имали тежката дума, но хубавото е, че не са бъркали в това нещо. Много често казват, че събраните семейства са най-здравите семейства. Всички остаряваме най-бързо майките ни, които неусетно стават баби. Бабата е духовният стълб на къщата. Тя поддържа и предава традициите и се грижи за благоденствието и мира. Бабата е тази, която ще учи малките момичета какво да правят. Тя първа заплита внучката си на 3 годишна възраст, започва да изплита косите, за да може да се покаже, че това момиче вече е годно да влезе в новия свят. Бабата е тази, която ще готви. Тя знае какви магии, какви лекове се правят. Бабата взима ризата при раждането. Бабата знае какво да изсуши ризата и я ползва за лек. Бабата владее баянията много често и лекуването. Босилека по Лазаров ден, който излиза, който се съхранява и се изсушава. После се ползва също за лекуване. А другата страна, която сме показали, това е бабата акушерка,
която се вика при раждането и много често в самите селища те са възприемани почти равносилно на магьосници. В народната култура облеклото се възприема като двойник на човека. Името на традиционното женско облекло е носия. Носи се на тялото. Празничното облекло се нарича премяна и е с подчертано обреден характер. Това зад мен е един манекен, върху който е облечена автентична носия от саичен тип, която могат зрителите да докоснат, да видят от какво е направена, от какви материали. И върху самата носия има игра. Тази игра е съставена от въпроси, чието отговори не са записани с целта да могат да се прочетат и възприемат информацията зрителите, които са записани в самите табла на изложбата. Да речем, един от въпросите е с коя част от облеклото се правят най-тежките магии. И да предположим, че зрителят е разгледал изложбата. И достига до последната витрина, в която имаме представени характерните кодове и символи на облеклото на тракийката. С коя част могат да се правят най-силните магии е въпроса. Това е именно ризата, тъй като тя се поставя директно върху голото женско тяло. Ризата съдържа апотропени функции, вградени в шевицата. В нея се вграждат различни елементи, които целят да предпазят женското тяло от зли сили, уроки и болести. И затова шевицата се поставя във всички отвори на ризата, т.е. декултето, ръкавите и полите на ризата. Всички отвори, които могат да достигнат до женското тяло, но останалите части от дрехата също са носители на сила и всяка една част от облеклото всъщност има определена функция да предпазва частите на жената, така както поясът, престилката, забрадката пази една от най-важните части от тялото, косата, в която се смята, че е силата на жената. А какъв е вътрешният цвят на тракийката? Тракийката според мен е широко скроена, както е полето. Търпелива. Тя е блага жена. Наистина не можем да кажем, че нейният нрав е люд. И мисля, че до някъде наистина характера на хората се определя от местата, където живеят. Не случайно северняшката е студена. Като задуха северния вятър, каква да бъде жената? А тракийката е блага миролюбива. И всички казват, че е много работлива жена, освен всичко, и така научава децата си. А народната култура, това е една от най-ценните качества, жената да е скромна и работлива. Красотата е второто нещо, което се гледа за дадена жена. Първо се гледа точно тези качества, от какво семейство излиза.